За кампанията и нейните особености, като записи, компромати за изборите и това, което ще се случи след тях. За пътя на левицата на фокус е председателя на Движение 21, което е част от левицата. Татяна Дончева, здравейте! Добър ден! Остават наистина криволяво броени дни до изборите на 9 юни. Кажете ми, къде е голямата битка в момента и какво виждате вие? Голямата битка е между манипулаторите, които искат да наложат разбирането, че няма никакъв смисъл хората да се борят за промяна, защото такава не може да има, не може да съществува и те не са я поръчали. И едно чувство у хората на неудовлетвореност, на желание, на смътно желание за промяна, но без тяхна активност. Има такава особеност на нас, българите, че ние нямаме много чувство за общност. Отказваме се. За разлика от другите етноси и искаме някой да ни гарантира по-доброто бъдеще. За да се борим, някой да ни го гарантира. А всъщност, кои са манипулаторите? Защото казахте... Да, всъщност няма нищо в този живот, което да се гарантира. Играят много пари. От една страна Бойко Борисов и Делян Пеевски държат много голям финансов ресурс и много възможности и за влияние върху медии, и за влияние върху институции, и начина, по който продължаваме промяната Демократична България набутаха служебното правителство в ръцете на ГЕРБ, допълнително ги улеснява. В същото време има една банда социолози, политолози и други говорещи глави, които също не безвъзмездно работят в тази насока. Има международен фактор, сериозен и силен, във връзка с геостратегическата ситуация, във връзка с войните в Газа и в Украйна и с ситуацията на Балканите и тяхните планове. Това дава ли преднина на ГЕРБ и ДПС в момента? Тази геополитическа ситуация, според вас? Тази геополитическа ситуация създава условия, в които при определен развой на ситуацията, тези външни сили, които биха искали българско правителство, български парламент... Стабилност в България. Не, това не е стабилност. Това е пластилин в ръцете, който те да моделират така, както им диктува интереса. А интересът им какъв е? Стабилност ли е интерес? Не, техният интерес е командите, които ще се раздадат по отношение на Балканите и по отношение на войната в Украйна и в Газа, да бъдат безпрекословно изпълнени. Затова те се нуждаят от зависими хора, от хора, които няма къде да мърдат и които в крайна сметка ще бъдат принудени да изпълняват. Една крачка в страни. Днес спора на деня е свързан с президента Радев, който не е в България за срещата на НАТО, която се случва за първи път в историята на НАТО да има такава среща в България, а е в Унгария. И съответно един от тези големи играчи, които вие споменавате, политически в България, Пеевски, го нападна заради изказване на Радев в Унгария, свързано с задълбочаването на конфликта в Украйна, изпращането на още оръжие и още войски, казва той. А Пеевски отговаря от България, казва защо се опитвате да нагнетявате напрежение. Няма такъв тип решения в България. Задавам дълго този въпрос, за да ви попитам, бърка ли Радев, че не е в България в момента за тази среща, показвайки пренебрежение към срещата на НАТО в София. Какъв сигнал е това? И съответно Пеевски като бъдещ премиер ли се държи според вас? Защото не видях някой друг да реагира, освен него. Пеевски се държи като човек, който има мечта да взема определени постове, да взема определени решения. И смята, че това ще му бъде позволено. Пеевски и Бойко Борисов са хванати в сериала Магнитски. Няма значение, че единия има санкция по Магнитски и се бори да излезе от тази санкция и смята, че колкото по-интензивно слугува на Вашингтон, толкова е по-вероятно това да се случи. Тъй като те имат достатъчно много пари по света, за тях това е важно. Може би съдбоносно. Като се прибави към това и нагона към властта, разбирате, че става дума вече за болезнени амбиции. За външния фактор Бойко Борисов е още по-удобен.
той беше толкова удобен, че в изминалата година той подари спечелената от ГЕРБ власт на втората политическа сила, защото нямаше ход и нямаше мърдане. Изключително страшно, смятам, за сегашната ситуация в България, властта да бъде в ръцете на хора, които са изцяло зависими от външен фактор, който може да ги моделира както се иска. Това вече не е спора дали да има магистрала Хемус, дали сме дали много пари и малко пари, дали са инхаус процедурите точни или не са точни. Става дума за нещо много по-голямо, защото темата с войната в Украйна, участието на Европа, ангажирането на Европа, ангажирането не само с материално-техническа помощ, не само с оръжие, а и с жива сила, ще бъде все по-належащо. Забележете, че... А Радев къде стои в това? Радев стои като един военен човек на позицията на мира, на която позиция стои и левицата. Защото тук даже не е въпроса само и толкова кой е прав и кой е крив и докъде. Момент само. Момент само. Тук въпросът е какво искаме? Да бъде Украйна срината с земята, да бъдат убити милиони хора, да бъде срината инфраструктурата и да се възстановява неизвестно кога, заради други интереси. И това да повлече и България и съседните страни. Това нещо на мен ми се струва, че трябва да бъде избягнато на всяка цена. И това могат да направят... Някой, който не иска да го избягне. И това очевидно има. Кой? Значи, ходовете, които предприе българското правителство в изтеклия мандат, ходовете, които прие предишното българско правителство със снабдяването на оръжие, на Украйна с оръжие, показва, че те или нямат глави на раменете си, или нямат свобода да удържат положението. Сега обаче. И Румен Радев като един военен и може би като един малко по-свободен човек, не толкова хванат, може да каже: аз не искам тази война да продължава и е по-добре да има гласове, които настояват. Едно от тълкованията обаче, за съжаление, е свързано с уклон към Русия. Винаги може да има такова обвинение и такъв уклон. Кажете ми, добре ли е? Или уклон? Кажете ми, добре ли е Украйна да бъде срината с земята? Защо ми задавате независимо, защото това е въпрос на всеки един от нас. И на тези, които ще вземат решения, и на тези, които ще бъдат в България няма зрители. Да намерите някой, който да ви каже: да, добре е. А как не? Аз като слушам Стефан Тафров и като слушам Продължаваме промяната, като слушам определени хора от ГЕРБ, като слушам Тагарев, ама тези хора са готови да дадат мило и драго, само не виждам желаящи да отидат лично да се бият. Да продължа въпроса ви тогава. Добре ли е Путин да получи това, което иска? Това е въпрос на преговори и на международно решение. В същия отговор в може войната, да бъде извинявайте, в коя война са решавали накрая по справедливост? Може би във Втората световна война? Може би във войната, в която написаха на една салфетка къде да се намира България и не ни питаха от коя страна на Берлинската стена, от коя страна на желязната завеса. Въпросът е в случая кой губи. Значи въпросът е мира да бъде постигнат днес, за да се запазят живи милиони хора, за да не се разруши инфраструктурата на Украйна. На мира, защото той е част от лявата идея в момента и в кампанията. Значи смятам, че искат или не, ще трябва международните фактори да приемат какъв би бил евентуалния развой на войната и евентуалния край. Към момента, независимо дали признават или не, но военните признават, че Русия има превъзходство в военните действия. И че Украйна не е равностоен противник. Знаете, излезе информация, че Путин иска в момента замразяване на войната с завладените тези 18% от територията, но тъй като това като че ли се завъртя като един от основните въпроси, които подхлъзнаха много леви политици, подхлъзнаха на времето и президента Радев в един момент. Чий е Крим за вас? Руснаците ще искат Крим, ще искат Донбас, ще искат Одеса и ще искат да прекъснат пътя на Украйна, достъпа на Украйна до море. Въпросът е вие как се тълкувате. Вашия анализ какъв е? Аз не съм страната.
Аз не съм страната и не съм арбитър, който ще решава този въпрос. Първо да се разберем по този въпрос. По начина, по който отговаряте, се обръщате и към избирателите. Да, обръщам се към избирателите. Ние не сме великите сили. Нито великите сили бяха справедливи в Първата световна война, нито бяха справедливи във Втората, нито ще бъдат справедливи сега. Така че да си дадем сметка. Не сме ли част от един съюз, който в момента има своето стратегическо господство? Какво? Така ли? Съюз. И за какво ни брои този съюз? Тоест, според не сме вас. ли част от него? Той според вас за какво ни брои? Не сме ли член на този Той съюз? според вас за какво ни брои? Какво като сме член? За член ни брои. Значи много е хубаво да си знаеме мястото, да си знаеме силите и да можем да намерим ниша, която да даде на България максимално добри перспективи. Да се изпъчим и да кажем, ние искаме да ви кажем... Трябва ли да сме извън него? Ето пак към лявата, да определиме линиите. Вие знаете, че аз съм евроатлантически човек. Но аз не мога да си затворя очите за безобразния начин, по който изглежда Европейския съюз. За безобразното управление на Европейския съюз, който извърши тази Еврокомисия. Както се вижда, Европейския съюз ще се промени. И смятам, как ще се промени? Избори. Ще се промени в зависимост от резултата. Ще се промени в посока към крайно десните. Това е едно от тълкованията, които все повече набират скорост. Така. Европейския съюз ще трябва да се промени, защото начина, по който се вземат решения, е в пълен ущърб не само към малките държави, една от които сме ние, но и към големите държави. Защото решенията на този съюз и на тази германка, която оглавяваше Еврокомисията, бяха в пълен ущърб за Германия. Понеже ще приключи... Така че, когато се вземат глупави решения, те са глупави и засягат всички. Само, че ние, българите, дълго време смятахме, че в Европа не могат да се вземат глупави решения. И ако ние просто подедакваме на решенията, които взема Еврокомисията, сме гарантирани срещу глупави решения. Сега обаче, че не. Да ви питам, защото ще изтече времето и няма да мога да ви питам за това какво се случва в ляво. Защото на фона на тая картина, която вие обяснявате, слушах Корнелия Нинова да казва вчера, че е поканила левицата да се върне в лоното на БСП и това не се е случило. Момент. А при вас текат едни... Момент, разбрах въпрос. Да го довърша. Вие сте умна, но може някой да не разбере. Може и да не го задам както трябва. Но все пак, при вас върват едни разговори за пароли, които в момента... Ще ви кажа и за паролите. Някакъв абсурден шум. Не, ще ви кажа и за паролите. Майя Манолова била присвоила пароли... Добре, нали няма да ми вземате от времето, за да обясним за паролите. Добре. Първо за това, което казва Корнелия Нинова. Корнелия Нинова пое БСП и на първите избори получиха 800 хиляди гласа. Днес БСП получава 200 хиляди гласа. Проблема на Корнелия Нинова не са 6 Тоест проблема на БСП Корнелия Нинова ли? Проблема на БСП не са 6, 8, 10 хора, които са напуснали БСП. Проблема са 600 хиляди души, които не искат да се идентифицират с БСП. Заради кого са напуснали БСП? Тези човеци Корнелия Нинова трябва да си върне. Нас, дали ще ни върне или не, няма да и донесат тия 600 хиляди. Ние сме в формациите, в които сме повече от 10 години. Ние не сме хора, които могат да изоставят своите симпатизанти и сподвижници, така, за да уйди съм на Корнелия Нинова, да се връщам в БСП. Корнелия Нинова ли е? Проблема на БСП е Корнелия Нинова в момента, с вътрешно-партийни гонения, чистки и всякакви абсолютно ненормални условия за живот в една партия. Но аз не искам да бъда техен съдник, защото те, ако им харесва така да живеят, си тяхна работа. Понеже ни ограничава времето. По отношение на паролите, шума и обединението на левицата. Левицата започна процеса на обединяване, увеличи състава на коалицията двойно в сравнение с предишните избори. Смятам, че на тези избори можеше да стане съществен пробив. Ако не беше Ваня Григорова и разбиранията и за това как трябва да станат нещата. Нека да свършат тези избори, те ще свършат по някакъв начин, за да им правим разбор. Въпроса за ТикТока и Инстаграма стои така. В ТикТок и Инстаграм на левицата
Мая Манолова претендирала, разбирам, че тя е техен собственик, но така или иначе те са на левицата, а стоят стари идентификатори, стари номера за гласуване и други, които могат да объркат избирателите. Значи, това не е толкова важно. Ако иска Мая Манолова да си запази последователите, да си ги запази, ние не ги претендираме. Но само да може да махне номера, защото той може да обърка избирателите, които се занимават с ТикТок. Аз не се занимавам с ТикТок, мен не може да ме обърка и не бих искала да влизаме в дребнави неща. Това са общо взето забавки. Но в ТикТок виждам, че върви купон на тази тема и няма лошо. Върви. Кажете ми на финала на разговора, каква следизборна конфигурация виждате? Описахте това, което виждате да се случва в България. Описахте света, описахте левицата. Какво виждате като следизборна конфигурация? ГЕРБ, ДПС ли ще бъдат правителство? Ще успеят ли? Или ще им трябва трети играч? И кой ще бъде той? Най-лошото е ГЕРБ и ДПС да могат да създадат правителство. Защо това означава посолството на Козак да ръководи на ръчно управление. С всички проистичащи от за държавата последици, и те са не само за войната в Украйна. При трети в тази конфигурация вие смятате, че това няма да се случи? Това касае и Балканите. Защото ние вземахме определени решения към Македония на общо взето под натиска на френския президент, които също бяха неудачни. В този напън може да има и патерици, и лява, и дясна. Смятам, че левицата е от доказани политици, които са се опазили до сега да бъдат зависими и които знаят за какво става дума, така че с номер 19 смятам, че е по-разумно да се подкрепи левицата, за да не може да се създаде такова мнозинство. За да се подкриви ситуацията, така ли? Не за да може ситуацията да зависи от хора, които са просто по-разумни, по-спокойни и по-устойчиви. Татяна Дончева, гост на Фокус. Благодаря.